играхме под напрежение. Ако бяхме загубили този матч, сбогувахме за по-нататъчно участие. Ще успеем ли да наваксаме точките, които загубихме в първите два матча? Еми, сега, какво да ви кажа? С Казан всеки знае, че ще бъде тежко. Фаворит са за спечелен шампионска лига и фаворит в групата. Но аз смятам, че от другия матч с нашата невероятна публика, с нашия борбен дух като днеска и с опита, който притежаваме, имаме нашите шансове. Няма непобедими отбори. Те ще бъдат фаворит, а ние ще играем без напрежение. Така че един отбор, който играе без напрежение, показва всичко, на което е способен, даже по някой път си надхвърля и възможностите. Така че аз очаквам ни интересни мачове. Със сигурност нашите мачове ще бъдат с Унтерхакинг тук и с Кана вънка. Но ако може да качим нещо от Казан, добре дошло.